Намерих си брокер, който ще ми вземе само половината от комисионната. Да, чудесно звучи, но какво всъщност означава точно това? Това означава, че вие сте един от 50-те останали клиента, на които този човек ще вземе само 50% от комисионната. Няма да сте му приоритет. Проучва пазара през платформите, както и вие може да направите сам. Неговата комисионна е договорена, той няма за какво да се постарае. Вашия имот дали ще го продаде за 100 000 евро или за 120, няма много голямо значение. Човека, който ще работи за вас, няма да ви отстъпи 50% от комисионна. Той ще вземе пълната комисионна, но ще се постарае вие да вземете повече пари за имота си, ако сте продавач. Съответно, ако сте купувач, ще гледа да свали по-голяма сума пари от имота, който вие сте харесал. Ще провери абсолютно всички документи и ще извърши много други услуги, които тези 50% от комисионната не включва. Кое е по-умното? Да платите еднократно по-висока комисионна или да спестите тези пари, но в последствие да сте загубили много повече. Избирайте разумно.